Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Добро утро с новините по света и у нас в 8. Все още гори край село Черепово в Сакар. Пожарът е ограничен, но погълна над 10 000 декара. Обявеното бедствено положение в общините Харманли и Тополовград остава. Няма опасност за населените места. Екипи на пожарната, хеликоптер, тежка верижна техника и 30 тонна водоноска вчера се бориха с огъня. 20 ден продължава борбата с пожара на българо-гръцката граница. От 2 дни насам, близо до западния фронт на пожара, навлезе нов такъв от Гърция. Сега усилията са съсредоточени върху изграждането му с просеки, за да се ограничи огъня. Вятърът и високите температури продължават да разпалват огнища на източния фронт на пожара, а днес се очаква още по-голям брой хора да се включат в гасенето им по земя. Ще продължи обливането на огъня с вода по въздух. Все още няма опасност за населените места. Въпреки това, около селата Петрово и Голешево се изграждат просеки превантивно. Две седмици след взривовете край село Гара Елимпелин, гърмежите в склада за пиротехнически изделия продължават. Ситуацията в селото се нормализира. Жителите са в очакване на първите обезщетения след нанесените щети. Кметът на Елимпелин Ивайло Симеонов коментира, за денят започва, че 70 са пострадалите къщи след тежките взривове, като до началото на зимния сезон ще бъдат напълно възстановени. Втори ден продължава драмата с намерения в столичния квартал Бутонец Крокодил. След като вчера мъжът, представящ се за собственик на влечугото, отказа да го предаде на представители на зоологическата градина в София и регионалната инспекция по околна среда и води, днес институциите ще се опитат отново да проверят документите на влечугото, както и дали е чипирано. Очаква се това да се случи по обяд. Кметът на район Кремиковци Лилия Донкова заяви, че независимо от резултата на проверката, животното не може да остане на този терен и ще трябва да бъде преместено. Първа съвместна предизборна изява на Камала Харис и Тим Лоутс, след като стана ясно, че те са кандидатите на Демократическата партия за Белия дом. Двамата участваха в митинг в Филаделфия, където бяха представени отсочения за фаворит за вице-президентската номинация губернатор на Пенсилвания Джош Шапиро. Харис представи Лоутс като човек, който се бори за средната класа. Изтъкна, че в рамките на двата му мандата като губернатор на Миннесота е осигурил безплатна храна в училищата и е затегнал контрола върху оръжията. 60-годишният Тим Лоутс е бивш учител по география, треньор по футбол, военен и конгресмен. Смята се, че ще успее да привлече гласоподаватели от Средния Запад, които традиционно гласуват за Републиканската партия. Още в първите часове, след като тандемът Харис Лоутс стана ясен, кампанията им е събрала дарение от над 20 милиона долара. От мига, в който обявих, че се кандидатирам, започнах да търся с кого да градим по-доброто бъдеще на страната ни. Борец за средната класа, лидер, който да ни обедини, патриот, човек, който вярва в свободата и правосъдието. Открих такъв човек, губернатор Тим Лоутс. Като всички обикновени хора, аз съм израснал в Средния Запад. Джей Ди Ванс е учил в Йейл и е спонсориран от милиардерите от Силициевата долина. Това не е никакъв Среден Запад. Нямам търпение да дебатирам с него, ако благоволи да се появи, разбира се. Имам едно наблюдение, за което вие знаете. Знам, че го чувствате. Тези хора са просто плашещи и да, доста странни. Остри реакции от Израел, след като палестинската групировка Хамас обяви, че Яхия Синуар ще наследи ликвидирания преди дни политически лидер на движението Исмаил Хания. Израелският външен министър Израел Кац написа в екс, че изборът на Синуар е само още една причина Хамас да бъдат ликвидирани. Яхия Синуар е сочен за организатор на нападението срещу Израел от 7 октомври и много по-радикален от ликвидирания Хания. До сега той оглавяваше военното крило на Хамас. Американският държавен секретар Антони Блинкен заяви, че Синуар е бил и продължава да бъде човекът, от когото зависи дали ще има примирие в Газа. Поздравления за избора на новия лидер на Хамас дойдоха от ливанската шиитска групировка Хамас.
И към войната в Украина. Украински дрон е нанесъл тази нощ удари в руската Курска област, съобщават местните власти. Поразена е линейка, загинали са двама души, а един е ранен. Според руската страна, атаки с дронове са извършени още срещу Воронежка и Белгородска области. За сега няма коментар от украинската страна. Сега следва прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Следващата ни емисия е в 9. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.